На Черноморието облачността ще е променлива, ще духа слаб и южен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 12 и 21 градуса, на морската вода между 10 и 13, вълнението на морето 1-2 бала. Автобусите на градския транспорт се движат по разписание, пристанище Варна е отворено. Полетите на летище Варна се извършват по график. Повече информация може да получите на телефон 052 573 323. В събота ще е предимно слънчево, ще духа слаб югозападен вятър. Температурите на въздуха ще бъдат в интервала между 13 и 22 градуса, на морската вода между 10 и 13. Вълнението на морето 1-2 бала.